качил в Фейсбук. Гледай, на ватилудницата. Седа на завоя да снимам колите. Кажи ли, че няма да влизаш? Айде влизай да снимам! Да, наистина ще влезна. Мати, айде влизай да ви снимам! Не мога, страх ме! Що ти не влезе? Не. Айде да влизай! Виж, искаш ли? Бас, че го мога. Влизай по гащия си! Бах, че мога да си добавя един крак. Вижте! Палих си и двата крака. Айде влизай назад! Сега отивай надолу! Ако ти падна джапанките и пасваш си ги. Дават. Да ми се шарени точки. Такива точки. Ето Коко! Мамо, виж Коко е! Не е Коко! Не е Коко! Абе бе! Толкова ли ти е кълната? Мати, айде идвай! Трябваше той да игра. Мама, трябваше да има... Я ти ми дай ония бетон. Аз съм първа. Кой иска да е втория? Кой иска да е втория? Моля те, не, на нас не ни дават. Как така не ни дават? Много е за пасъм. Ти си тръгна на панталоните, какво това? На първа пука. Мати, донеси ми оная кофа. Както пожелаеш. Донеси ми, че баба не ми дава да влизам. Това ли е? Не, тя е мръсна, няма. Абе де! Вероника ти? Тя заплува по реката надолу. Тя е направа на улицата и тя заплува. Ама защо не влезе водичка в клететата? Ела, мачи. Давай! Абе, това не е с вода. Да, бе! Не, бе, ето. Това е. Не знаем. Може да има злато. Дай да го изсипем. Не! Може да има нещо специално. Може това да е златото, което търсихме. Мати, я влез и го напълни. Не мога по. Влизай и го натисни надолу. Не мога. Вероника, ти не влизай, само аз съм погащи, само аз мога. И Вероника е погащи. Тя не е погащи. Ти погащи ли си? Баре, бе, тук целият квартал ли се събрахме? Целият квартал. Ние сме лудия квартал. Отбор. Ти какво снимаш? Правя клипче. Клипче. Ела на завоя да снимаме колите как минават. Не!
Глупости! Глупости! О, добре, айде стига! Вероника, дай ми този казан! Чакайте! Ма, ето тя е близко. Айде сега! Оф! Добре, няма повече.